Дъщерите, които имат бащи, нямат мъже и винаги могат да се разведат, които са толкова влюбени в един мъж, нямат бащи. И така татко Трифон по телефона винаги ми викаше: че обичам те, това е най-важното. И за това книгата "Обичам те" посветена на баща ми и на този мъж, който някога срещна и е моногамен. И сега, понеже татко Трифон много обича руски, а днеска в ход Господа Неса, нека си спомнят за татко Трифон и мама Пенка, особено за татко Трифон, който на всички се приграваше как е руският чужд език и няма, нали, здравствувайте, нали, такива измислени думи. Да изпеем в оригинал една хубава песен. Улитай на крила от ветра, ты в край родной, родная песня наша. Туда, где мы тебя свободно пели, где было так при нем, я нам с тобою. Там под зной небям, него воздух полон, где под говор моря знемат он горит облакам. Там под яркой солнца родной горей цветом в долинах искрилась волька, и солной поют зеленой. Там под моря винот, там тебя привокой. Дай туда и улетаю, если думаешь хорошо. Улетай на крила от ветра, ты в град родной, родная песня наша. Туда, где-то и тебя свободно пели, и не мы, и тебя. Привет с тобой. 2,45-54. Всичко си личи, да така и всички българи не са левски. И ти виж, Ганка, Станка и Петранка, нали, оле, море, нали, пет песни, нали, на турски, нали, тия българите. И затова тия, защото татко беше модерен човек и за него да, нали, по-майна ще го кажа събане. И майка говореше с чушка за секса, казваше, нали, това е кур. И така. Майка и лекар, учен, татко избрал в своя живот професията за нечия и ми е казал, че, нали, на 5 хора не се хваща човек. Нали, има мозък за министър, за учен, за така, но, нали, дарбата му е да строи, да прави приложни изкуства. И министър, и яйцата в газа на Великден, на сране, едно прави. И аз едно. Като хвана изкуство, напуснах съда и едно, нали, качествено. До последна награда света и сега, нали, правото, нали, пак наваксвам и до последна награда. Това исках да ви кажа, като вход Господа, ще си го пусна в YouTube да ви го препозна, че те са най-важните ми звезди, да видим които са. Най-харесвам Джони Деп, Георги Мамалев, Антон Хикимян е мой приятел, Мадона, Дан Браун и Дейвид Ашенбор, който е Нобел. Чарлз ми е любимия политик и Джон Гришъм за книги. Дан Браун и Гришъм, двамата сложни. Значи не мога мраза Хикимян да ми е тук. Сега да напиша на скалите Хикимян you are the best и да нахвърчаш лист, дори да пише, нали, нотариален акт, да е също като да напише на царска грамота. Антон Хикимян ми е най-добрият приятел. И какво исках да кажа, както е за дали харесвам евреите, нали, защото Хикимян, нали, не е православен, то и аз малко и католичка, то, нали, аз евреите ги харесвам,
Ама евреите са моногами. Това е ли еврей, дето кръшка, не тя бъде еврей, не? Като е Гялевски, българин, ти праска кючек, нали? И ти вика, каква ти, нали, срещу турчина. И това е така. Ако си еврей, нали, те уважавам. Обаче евреите не кръшкат, нали, тях има една жената и мрът за нея, толкова обичат. Така, нали, мъж еврей, така имам си тая оная, нали, деца, ако си еврей, ще уважавам, не. И така и с руснаците си, нали, личиме, дето, може да си изменим песента, не да си я зубрим. Чао, чао, бъдете здрави!